Майнкрафт, Слави, айде. Давай. Ти отивай, аз си отивам. Савил, айде започваме Майнкрафт. Къде си? Не снимам, верно. Сега да снимам. Аз снимам. Не, бе, стига снимай ти, бе. Сега бе, аз съм фада, аз не го помня. Айде, Юко, къде си? Айде. Ма и ти сега, Юко, ма и ти. И ти ще трепеш. Да. Стане по-готин. Айде, почваме. Аз се отивам. За какво си ти, бе? А? За какво си ти? За левел. И за кварц. И за какво ти? Да краси малко. Нещо е. Айде, Юко. Гледай колко си тъп, бе. Гледай. Всичко изхаби. Камъка. Къде си, Юко? Севиле. Крис. При вилиджерите. Идва. При мечовете по-скоро. При мечовете си. Да. Забити. Севиле, видяхте Севиле. Айде. Тук при мене. И това е хора този епизод. Чао. Латър, бе. Ресми. Рахми. Бутнах. Иди. Мерси за дървото. Ти се къде е познал, когато не забиваш, познаеш. Знам. Спална. То се разпалва там вече. Бати, вземи дърветата, тук вземи дърветата. Леле, как ме забива. То не мога вари. Кой? Къде е? Не знае. Къде е? Видя ли къде? Не пия. О, този къде е? Този мазник къде е? Малко да го теста. Ба! Бау! Много съм бърз. Защо ме Този път не избега. Бегай, Слави! Некой те запали. Ти! Бего па. Той нямаш обувки. Знам, чупих се. Иди, чавика. Аз само скопаш. Дрипах ли го? Не. Да. Вързате го.
Илко му удари. Май аз го удари. Много сериозно. Опа, без диска, извиняй. Как го стреля? Пустиняка, Леснър, пустиняка, Леснър. Не можеш да стигнеш го. Ма бега да ти минаваш пред пътя, какво искаш? Лаком за кил. Него как бега. Няма къде бега. Буклуше! Аре, удари ма където е, бъди готов. Не искам. Спис. Той те запали, Слави! Бега, бе! Чакай! Къде е той, бе? Къде, бе? Софи умря. Подпали ма. Купни. Ти... Аз го виждам, при мечовете ти. Избегах, леле! Мати! Къде си, моето меле? Не мога си. Пау! Кукуца! Какво ти мислиш, ще го говорим? Аз съм. Илко, ти като кукнеш, мислиш, че няма да видим ли, бе? Да, Аз съм кукнал. ама аз ние те виждам, защото е пред тебе, бе. Ти не ставаш невидим. Името? Сърце, то не се вижда нищо. Така. Тук, там, тук. Къде си? Излезнавай! Кук. Ей, да се вижда. Виждам да се вижда. Гледате! Твоето минутичка, червенките. Червените ботушки протрупват до нас. Дечица веселушки. Я с мене, я. Я ти. Де ви тук така си? Дечица веселушки протрупват до нас. Все при тебе. Къде? Избегай ти! Видяхте. С моите лючички. Ого! Ау! Батът много по-лесно това. Дечица веселушки, тук е дядо мраз. Дечица веселушки, Не мога оцелявам! тук е дядо мраз. И двамата. Там мой. Имам пука, мама. Ти ми го подаваш. Къде отиш на там, бе? Его е до тебе, бе! Тук ми влезе, тук ми дой. Я, тук. Ооо, брачет. Тя се изгаси.
Дечица. Тук не, тук. Къде ми? Ба! Ти си баба. Подам ти го. Заповядай. Подам ти го. Заповядай. Изчезна! Топката ни! Топката умря. Бате, я ти го подам. Аз си го взема сами. Ще го подам съм. Къде? О! Къде е, бе? О, къде ме изпрати? Къде ме? Илко ме удари. Сега ще го бутна. Слави си там, при теб. Тук умре. Бутни го при мен да виж как пусне. Той сигурно ще умре се. Умре ли, бе? Да. Мама ти стари оградата. Къде е, бе? Аз знам. Ма не мога да го видя, бе. Къде е тази горила, бе? При мечовете. Не е при мечовете. Не е Слави. Ба-ба-ба! Ба-ба-ба. Сивиле, къде си? Летица весели. Той ли гори, бе? Той ми! Не аз! Така, той ще умре сами. За да види ти. Айде, бе. Аз не мога сила, много сте бързо. Ма къде? Аз не знам къде е. Къде си, бе, Юко? Кажи, моля се, бе. На първия спаун ли си? Къде си, бе? Къде? Тути бау! Потрепа ли го? Да. Кукудза! Летица, бе. Много си бързилко. Много си бързилко. Почва да ми бега кукнал. Как ми направи капан. Той се го нема тук, ти знаеш. Нещо падна. Слави, стой! Пак Или си, Това ме ба! забил на едно место, бе. Това ме забил на едно место, бе. Къде си, бе? Знам, че е някъде при водата. Ма не знам къде ще ме заби. Ух, тази съм изкарачила. Севил, аз пустиняк. Ай го! Ай го! Падна. Виждам те. Гледам те. Своите мили очички. Червените. Илюша, на прав път си. Давай! Ми сега. Давай! Прави капан. Славика! Якота метна, брат. Още тук няма да къде вари. Немата, разбира се, аз ще го утрепа. Е, Утрепах та. бата да пали много. Бе, само ушки потрепа, я добре. Ява, тук не бегай, не бегай! Бау! Илко, в твоя капан идва. И двамата по капан падна. Ера той! Това е от нас. Довиждане, хора, това беше от нас.